Здравейте, приятели! Това е групов проект на ученици от 11-ти Б клас на Средно училище Емилиян Станев, Велико Търново. Нашата цел е да погледнем с любопитни очи към нашия град, да потърсим светлината в историческата и духовна столица на България и да разкажем за някои негови обекти чрез съвременните информационни технологии. Да се говори за Велико Търново без пристрастие е невъзможно. Този град ни прави духовно богати. Столицата на асеневци и шишмановци през Второто българско царство е завършено величие. С крепостите си и със своите природни красоти, с богатствата си и с достойните дела на своето население. В миналото Търново е наричан царственият град на българите, Великият град Търново, преславният град, Българската света гора. И той отново е такъв за всеки българин. Днешната земя на българите е едно от древните огнища на цивилизацията на европейския континент, оживен кръстопът на различни култури. Първите следи от активна човешка дейност са от 13 век преди Христа. Тракийско селище продължава живота си и в римската епоха, като в периода 11-12 век на Царевец има истински градски живот. През средновековието българската държава се превръща в една от великите сили на европейския политически и културен живот. Още при първите асеновци градът придобива своя познат облик. Той е разположен върху хълмовете Царевец и Трапезица, по двата бряга на река Янтра, която прави пейзажа чудно красив и удобен за крепости. На хълма Царевец са изградени царския дворец и патриаршеската катедрала. При цар Иван Асен II започва усилено строителство на църкви и манастири, украсени в стила на Търновската живописна школа. Само на хълма Царевец през 20 век са открити основите на 22 църкви от общо 400 постройки. Крепостта е разрушена след падането на града под османска власт през 1393 година. Търво е ограбен и опожарен, но остава център на духовния живот. В представите на българите Търново е единствената възможна българска столица. Ролята на Търново през Възраждането е забележителна. Именно тук започва всенародната борба за независима българска църква. Търново е център на първи революционен окръг и е символ на жадуваната свобода. Именно тук е свикано учредителното събрание след освобождението, призовано да възроди независимия политически живот на България. Приетата тук Търновска конституция постави основите на съвременна България. Тук е обявен манифеста на княз Батенберг за съединението на княжество България и Източна Румелия. Тук всеки камък е история, но Велико Търново живее и с пулса на своето съвремие. Днес той се превръща в град от европейски тип във всички области, чрез създаване на нови работни места, климат за инвестиции, инфраструктурни проекти, условия за образование и културен живот. Велико Търново е в сърцето на всеки българин, историческата и духовна столица на България. Посети Велико Търново, градът на светлината.